Как се боря с целулита? Без скъпи процедури, без болка и без филтри. Представям ти най-мощното дуло в борбата с целулита. Интелигентна електрическа вендуза плюс натурално антицелулитно олио TerraVibe. Доказана формула за гладка, стегната и сияйна кожа. Стъпка 1. Почисти добре зоната, която искаш да масажираш и нанеси антицелулитното олио. Уха е божествено и подготвя кожата за действие. Стъпка 2. Вендузата влиза в сила. Плъзгай я бавно нагоре по краката, така стимулираш лимфния дренаж и се разбиват масните натрупвания. А резултатът – по-гладка кожа още след първите няколко процедури. 3-4 пъти седмично за интензивна промяна или 1-2 пъти за поддържане на перфектен вид. Само 10-15 минути на ден, докато гледаш сериал или пиеш кафе. Толкова е лесно. И не забравяйте да пиете много вода. Вземи комплекта сега и виж как кожата ти се трансформира пред очите ти. Количествата са ограничени, поръчай преди да е изчерпан.